Знаеш ли как се ражда едно дърво? Хайде да видим неговата приказка от началото. Как расте едно дърво? Всичко започва с семенце. То пада в земята и чака подходящия момент. Когато дъждът го напои и слънцето го стопли, то започва да расте. Скоро от земята се показва мъничко зелено стръпче. Това е началото на едно дърво. То расте бавно, но сигурно. Можеш ли да посочиш кое от тези три неща помага на семенцето да расте? Слънце, дъжд или балон? Слънцето и дъждът помагат на семенцето да порасте. След като покълне, младото дръвче започва да расте бързо. Първо то формира своите корени, след това ствола и клоните, които растат нагоре към слънцето. По клоните започват да се развиват листата, които са важни за изхранването на дървото. Откри кои от тези листа са еднакви. Ето ги еднаквите листа. Освен чрез листата, дървото се храни и чрез корените си. С тях то пие вода от земята и я разпраща нагоре към ствола и клоните. Кое от тези неща можеш да поливаш? Дървото, камъкът или възглавницата? Можеш да полееш дървото. Така, ден след ден дървото става по-високо и по-силно. Виждаш ли кое е най-малкото растение? А кое е най-голямото? През пролетта дървото се окичва, освен с листа, а и с цветчета. Те привличат пчелите, които идват да събират нектар и да опрашат дървото. Когато цветчетата се опрашат от пчелите, израстват плодовете. Например, вкусни ябълки. Вътре в тях има нови семенца и така всичко започва от начало. Колко ябълки виждаш на екрана? На екрана има 5 ябълки. Това се нарича жизнен цикъл на дървото. В природата всичко расте, променя се и започва отново. Можеш ли да подредиш картинките в правилния ред? Кое е първо? Цветът или семенцето? Първо е семенцето, след това покълналото дърво, цветът и накрая е плодът. Благодаря, че учи с нас днес. А сега погледни навън. Виждаш ли някое дърво? Вече знаеш как е пораснало то. До следващия път и не се абонираш за канала.